го за Испания! Здравейте, влог! Витка! Малинката! По-изпани ръката! Лата е от Зара. Но се е. Ходихме да гледаме миньоните! Гледай, човек! Добро утро от понеделник, но никак не е добро. Човек, отзаде колата ти е много разхвърлена. Борко пътуваме към Търново, към клиника, защото Арчито не е добре никак, миличкия. От 2 дена се изпуска, не можем да разберем. Викам, че нещо е ял да има разстройство, обаче с нощи повръща кръв. И сутринта, като се събудих, видях, че е повръщал кръв и направо тръгнахме към... Всъщност първо се обадих на Ида Вет в Плевен. Казвам, нали, по спешност, кучето повръща кръв, по принцип да повръща кръв. Това е спешно, трябва да го вкарат. Тя по телефона ми вика, сряда. Как сряда, бе? 2 дена кучето да повръща кръв. Толкова има някой коз вътре в стомаха да му съдери изцял стомах. Как сряда? Направо бях в шок. Борко затвори телефона и се обадихме в Търново. На Еклипсо, май се казваше. Еклипс. Ето го, надига се. Малък писанин. По-добре. До сега беше припаднал, сега поне се надига. Ето го, лиглото. Казаха, че преиграва. Жимна от инжекцията. Абе, той преиграваше, докато стои един такъв муден, тъжен, защото го гушкаме и го милваме. Стигнахме там, видя доктора и откачи. Ама като откачи, казвам ви, откачи. Почна да хапи, почна да самята. Даде да му измерят температурата даже. След това инжекции на ехографа, рева като лапи. 3 човека го държим за ехограф. Сега вече както... 10 кила куче. 10 кила куче, да. 3 човека го държим да ни изкочи от масата. Арчи, какво ти е оправданието? Разиграни тук всички. Цяла сутрин ревах. С Борко се карахме. Накрая за какво? Да кажат, че нещо си изял. И нищо ти няма. Ага, не ми обръщай гръб. Изписаха ни лекарства, ще му ги даваме няколко дена. Между другото, луничките ми деци направих с нощи личат. Виждате ли ги? То лицето ми излижа просто покъртително зле, но... И сега, за да се почерпим, аз да се почерпа. Аз, Борко, никога няма да направи такова нещо, такъв грях. Сме на Макдоналдс. Искам да видите колко косми имам по себе си. Аз играх с всички кучета възможни вътре. Всички бяха много милички. Ще ме вземеш за пенис, ако ще пиш като такова. Аз не съм жадна. Да, ще пиш моето колко. Да, това се поръча. Без захар. Ма голяма или малка? Да, за какво без захар. Малка. Добре. Сега куша пия. Те сте ли снимала, аз съм взел за мен да снимам. Дай назад. Уничките топа, особено те са носа, са много сладки. О, колата му. Не, взех ми кола, дадо ми моята тяга тръгва. Ето е моята кола вече. Ома кефче сервират след. Арчим, тебе мирише ли, че? Питай за сол, пакетчета сол. Извинявай, имате ли сол? Пакетчета, да. Как ще нямат сол? Имате ли? Питаш, човек. Имат естествено. Как ще нямат? Дай сол. Може ли 3 пакетчета сол? Много смешно се става. Бях на ногти. Много са яки. Така, първо от началото супер много ми беше странно, защото аз с толкова цветни ногти никога не съм се виждала, но след това много ми хареска. Между другото, слушайте сега, приятели, днеска вали цял ден. Ужасно време. Суичари. Студено е. И ми звънат в 11 часа, докато още пишеше слънце. Едни хора ми казват, ние ще дойдем към 12 или 1 румънци. Откъде са научили за басейна? Не знам. От Свищов ли са? Не знам. Но дойдоха. Те дойдоха чак в 3. Представете си, ние ги чакахме в 1. Те ни казаха в 1, дойдоха в 3. Ние след като се върнахме от Търново. Ще това детенци как кара. Карайте, че снимам за влога. Давай, дигай. Браво. Сега и 3 да паднат. Разби ми главата. Дойдоха румънците, къпаха се от дъжда. Няма проблем, докато аз бях на ногти. Много яки ногти. И това беше като цяло от понеделник. Сега тук ще видим още един Арчи. Арчи, стига си нападал, Арчи. Арчи 1 и Арчи 2 се видяха. Сега вкъщи ще си матирам косата, ще бояди съм бърдата на Борко. Ти па, как го измисля? Ай, купила съм боя за бърда, моля те. Как го измисля? За какъв цвят? Кафява? Моето си кафява? Да, твоята е рижава, не. Да, кафява. Не е кафява, ти си рижав. Аутата за деня, суичера на Борко, къси такива. Къде го намерил? От твоя гардероб. Малко е избеляла, да ти кажа, скъпи. Май малко си го пръснал от носене. Гащите са... айко съм падна, бе. От Телму. И маратонките са New Balance. Беше паднал по очи, много ще се смея. Не, чакай, друга дума. Ха-ха. Ай, специале, този крак ми е болния. Другия оперирания, бе, ало. Нормално. Абе, нали десния, бе? Ма скъпи, не ми се падали за ръка. Ще спа с маска, overnight маска за лице.
Пусни. Ей, сега това заслужава наказание. Айко са ми се обели заради тебе. Айде, Ще ме присъде. чупиш новите ногти. Присъде. Ау, бе. Арчи, как е, брато? Стига де, човек. Ай, стига де. Приятели, здравейте от вторник. Полето най-накрая се завърна от море. Аз, между другото... Съжалявам, Борко, тук съм си. Да, той беше казал в миналия влог. Днеска плувах в басейна, между другото, косата ми е леж, суха. Кой спря от тук така, бе? И сега Полето ще ме води. Полето ще ме води на новия магазин на Паус в град Свищов. Ще си отварят нов магазин. То всъщност в Свищов се прави ритейл парк, да. И там ще има Lidl, Тенсе, Кик, Софармаси и това. Спорт депо. Май само това. И Лили, да. И ние отиваме сега да видим магазина на Паус, който ще е там. Ти го прави. Не, всъщност правим интериора. Пък баща е много готин дизайн всеки път. Аз, въпреки че съм учила интериор, не мога да измисля това, което той измисля. Той някак си от един мотор, примерно ще вземе някой стар мотор и ще го направи супер яко да изглежда като украса. Прави много яки работи. Между другото, аз съм ви казвам, но Полето е собственичка на Паус. Каква реклама? Да, Паус джинс, само Паус джинс. Ако се чуете защо постоянно пазаруваме от Паус джинс, гащите ти и те са на Паус. Това е така, защото Полето ги държи. За всички, които и дойдат да пазаруват в град Свищов от Паус магазина. Ти има снимка с Роси! И има 10% отстъпка за хората, които пазаруват от Свищов. Така че ако искате да дойдете да изкупите целия магазин, защото аз винаги това искам да направя, елате в Свищов и ще имате 10% отстъпка. Здравейте, приятели, тук е процес на обработка. За сега въобще нищо няма даже. Тук ще има някакви картини. По-силно, няма никой. Ще има картини, ще закачаме и картини навсякъде. Сега идваха да рисуват, сложили са надписите, направили тавана, както виждате. Тавана е много як. Ама като цяло толкова почти нищо няма. Ето са блекалните. О, много са яки. Да. Life isn't pause. Perfect. But your outfit can be all... Още има да се прави. Да, ето го бюрото. Те са много яки са нарисувани. Ще има закачени снимки, където ни големи картини в рамка, където примерно този модел, как е изработен. Ще има написани детайлите, копчетата, ще има рамка с копчета, рамка с ципове. Някакви работи. Его е тук един фен на Паус джинс. Фен на Паус джинс. Дай полинката. Тази силна музика не ни харесва. Приятели, това е спорт депо. Това ще бъде спорт депо. Последено момиче, ще тръгна след те. Той е огромен, бе. Ние просто влязохме да разгледаме. Трябва да отидем до Лидъл. До Лидъл, да разгледаме Лидъл, като е празен. Къде е Лидъл? Това ли е Лидъл? Мале, вау! Лидъл е направо готов. Влизай, Поли, взимай кошница да пазариш. Ние обаче направихме обиколка на ритейл парка. Никой не ни познава. Просто разхождаме. О, Кик са почнали да го зареждат. Има хора! Има хора вътре! Има хора да подреждат. Пънах са ойни камъни. Аз като някой лелка. Телефона в ръка. Полинката, ще си купим ли нещо от тук? Кажа, пита ми да подкарам в комбайна. Багер, не. Багер. Ми да ви кажа, някой ще е за Свищов. Много ще е добре, според мен ще има много работа. Ето, влязахме в Кик. Скоро отварят, забравихме да кажем юли месец. Кога е юли, не знаем. Мръсна жега цял ден. Отивам при доктор Гайдаров да ми доправи ботокса, защото канагнената бръчка имам нужда от още малко. И той ми каза, че така иначе трябва да отида на проверка, да ме види как изглеждам, да види как се справя ботокса и дали, не знам, трябва да отида. И отивам натам, цял ден имахме много работа, мириша супер много на манджа. Разбирате ли, че все едно са ме навтикали в някоя скара, защото готвача ми днес почива и аз днес бях готвач. И да ви кажа честно, не искам повече никога да съм готвач. Мирисах се супер много на скара. Направо, не знам как стана това нещо, но много мириша на скара. Леш! И между другото съм от 45, сега сигурно е 44, може даже и да минава 45. Закъснявам. И аз днеска, най-горещия ден, реших да си облека тениска. Кажете ми, това е тая лудост. И да, общо взето, деня върви така. Не е много добре, но не е много зле. Айде пак, не се мръщим. Брадичката нагоре е 6 часа. Виждате ли какво е да си жена? През 10 дена на ботокс. През 3 дена нещо трябва да се прави. Чакайте с бръчка. Сега чакаме. Ще удари до 3 дни, вероятно. Скоро ще му пиша за една брадичка. Да ми стане малко по-остро лицето. Да бях отключила ли? Ще е добре. Брадичката нагоре.
Трябва да стоя на топло, на слънце, пряка светлина, слънчева пряка светлина. Искам да се прибера. Между другото, този бански отдолу, с който съм, ми е подарък от Полето. Полето си е поръчала 2. И ми подари единия. Какво да ви кажа, страхотна приятелка. Всеки път подаръци от нея. Върна се от Гърция с... Знаете ли какъв подарък? Оп, ръчна, карам на ръчна. Върна се от Гърция с страхотен подарък. Подаръка й беше сапун под формата на мъжки полов член, на мъжкия полов орган, който е за закачване в банята и всеки път като се къпа, прави едно определено движение, което много размива мъжа ми. Но сапуна мирише много добре. Честно да ви кажа, не знам, не помня кога последно ви снимах, но съм си вкъщи и знам, че не трябва да лежа след ботокс. Но съм дигнала бърдичката. Знам, че не трябва. Просто съм много изморена. И съм дигнала въртичката. Нагоре. Много ми се спи. Трябва малко да се поизпаря. Много съм легнала. Имам мързи да вляза да се изкъпа. Общо взето работа имахме днеска доста. Бяхме само двама на смяна. Вчера, ако си правих, избивах си зъбите с лентички крест. Няма ефект. Май трябва да се правят. Мисля, че трябва да се правят 10 дена подред. Това 10 дена. По 40 минути да стоиш, да не пиеш вода, да не можеш да пушиш терейки. Това е наказание. Нечовещина. Какво друго си правих вчера? Изкуствен тен. Фейк тен. Имам изкуствен тен. Ма днеска трябва да се намажа лицето, че като гледам не е фанал особено. Парнето зад мен е много красиво. Баба ми звъни. Време е за вечеря. Приятели, тръгваме към Русе. Отиваме пак на доктор, защото Арчето... Той почна да живва малко, обаче вчера малко ни оплаши вечерта, защото пак не искаше да яде. Мъчеше се да повърне. Обаче не повърна и ние се притеснихме. И затова още с нощи почнах да разглеждам, защото те не му пуснаха и кръвни изследвания. Аз искам и кръвни, за да разберем, нали, поне знам дали ще ни подкаже от какво е. Искам кръвни да му се пуснат, искам и да го прегледат пак. Въпреки, че в Търново бяха много добри, наистина. Те още ни питат, нали, как е Арчи, пишат ни всеки ден. Искаме да разберем от какво е. Защото така да го лекуваме с няколко лекарства, 4-5 вида лекарства приема и да не знаем какво му е, защото ние го лекуваме и не знаем какво има. Вчера от инжекцията малко живна, яде, обаче след това вечерта не искаше да яде. И затова преценихме, че е по-добре направо да отидем в Русе. И най-накрая от Русе ще си купа Black Angus, защото никъде няма в Свищов, човек. Как може да няма никъде в Свищов да продават телешки парлоли? Прибираме се вече от Русе, на Арчето му изписаха още лекарства. Миличкия, но поне намаза с нова каишка. Купих му нова каишка. Купих и на джината нова тоалетна. Нови инжекции, взимаха му кръв, изследвания. На изследванията всичко показва, че е наред. Няма панкреатит, няма възпаление, няма нищо. Така че продължаваме с същото лечение, с което сме били до сега. Същия антибиотик. Чакаме да видим. Още 3 дена. Как се чувстваш след като 2 пъти ще ни убиеш? 2 пъти спирачките ги забравяш. Ще пусна сигнал срещу тебе в полицията за неразумно шофиране. Приятели, заваляни страшен дъжд. Яни, кажи здрасти на влога. Ходихме да гледаме миньоните. Много ми хареса. Тебе ли ти хареса? Хареса ми, ама в началото. Бори се, че тук. Беше много як филма. Много ми хареса. Седнахме да пробваме нов ресторант в Свищов. Бая неща поръчахме, нямаше място на масата. Толкова много работи поръчахме. А вали страшен дъжд. Не знам дали се вижда, но вали страшен дъжд. Не знам как ще стигнем до колата. Колата ни е ей там. Сега ще ви обърна да видите. Колата ни е чак ей там. А вали много. Борисе, колко оценяваш този ресторант от 1 до 10? 8,5. Ей, кажи 10. 9. Яни, колко оценяваш ресторанта от 1 до 10? 8? Роси, колко оценяваш, миличка? Ами, бих дала оценка 7,5. Беше вкусно? Вижте сестрата ми, колко е красивичка. Вижте какво нослен, сладичко. Прилича на мене. Дай да ги правим гаджета. Яни, Бориса, на дърво, сегушка. Той пак не е разбрал. Имаш ли си гаджи? Не искаш. Борисе, базикам да бе. Мале, вижте каква река. Много се наядох. Борисе, много ли се наяди? Да. Много ми е тежко. Айде да вървим сега. Чакай сега. Чакай, тук е червено. Да бе, да ни блъснат. Полинката! Това, ако някой полицай го гледа, полинката пресича на забранено. Претия, като пресича. Губетия. Днеска бая хапнах. Утре е диета. Задължително. Аз за сега правих дължним басейна. Спиралата ми е размазана, но момичета дойдоха да мерим рокли. Натали, кажи защо? Защото роклята ми не пристигна, утре съм на сватба и положението е трагично. Добре, че Роси има тук цял бутик. Просто донеси цял куфър с рокли.
Да, да за спаси поводи. положението. Да, между другото има много. Ето ги, тук всичките сме ги разпръснали. Аз не съм ги носила, не съм носила, да. Фаворит за утре, може да Тая е се най-добра. Тя ми вика, няма да я мера. Вика, мерия, човек, та стои много добре. Няма. Тук се заяжда. Вика, няма да я обличам. Ама аз си казах, хубава. много хубаво И сте. така няма да съм черно изцяло. Много е яка, тя е много хубава. 10 от 10. Приятели, здравейте! Русица много обича да се снима. Ето вижте как е облечена. Аутфита е Полинката. Полинката стайл. Полинката рокля. Ще вечеряме, приятели. Ето ни, приятели. Седнали сме на вечеря, изяли сме света. Действието е, каква е красива красавицата. Ето я Полинката, редовната в моите влогове. О, Дитки, до сега не си участвала в влог. Не искам да участвам. Не, Дитки, няма как. Ето е Дитка, моята прекрасна рижава приятелка. Вижте каква е сладка. На 26 години от град Лондон. Дитка, която скоро ще стане звезда, защото е просто феноменално красива. Дитка, звездата на нашата група. Без нея нямаше да е възможен този ден. Всички се съобразихме спрямо Дитка. Здравейте, приятели, събота е. Днеска си е направо... не, някой друг. Днеска си е направо фарчило на шайката. Не знам. Леш, 9:30 е. Ние имаме детски рожден ден, 15 деца, 4 възрастни, резервация от 5 човека. Отделно сега резервация още 7 и резервация от още 2. И отделно събота, full house. Днеска ще ни... измъчат. Шака има вече някой на басейна, ама всъщност това е Борко. Плува. Чайте, че оправим килимчето тук отдолу под крилата. Той много некадърно плува, моя мъж. Скъпи, покажи как плуваш за влога. Така. Супер! Дай да те снимам сега, че забравих. Много добре се справяш. По-изпъни ръката. По-изпъната. Да. По-изпъната, скъпи. Добре. Приятели, искам да ви кажа, че на басейна е full max. Пръска системата. Няма място да фърлиш. Буквално косъм няма място. А вътре във водата е full на макс. Чадърите не стигнаха. Сега ще поръчвам чадъри и ще купувам нови масички. Наново още масички да има. Взехме от ресторанта 4 маси. И стана 2:30. Аз викам, аз си тръгвам, Полето отиваме до Търново. Аз още не съм канена на рожден ден, ама Полето ми ме е предупредила да купа подарък. Вероятно ще ме поканат. Надяваме се да ме поканат. Той рожден ден още не е решен кога ще е, защо ще е и къде ще е, но ние да купим подарък. И сме аз, Росито, Адашката Росито, наш си приличаме. 2 блондинки, синеоки и Полинката, нашата чернокоса красавица. Между другото, много добре съм се очертала устата. Тук са супер. И отиваме, сигурно ще хапнем там, се разходим, ще си купим нещо и оставих всички сами там. После ще ви направя хол, какво сме си купили. Вчера пуснах една поръчка от Шейн. Нямам търпение да пристигне и да я разгледаме. Аз искам да си купа нещо от Паус. Ще може ли да си купа от Паус, Поли, без да ме набиеш, да ми се сърдиш? Може. Между другото, ние тук всички сме с Паус. Паус гащи, Паус комплект. Ето и тя е с бяла пола от Паус. Тениската на Паус ли е? Тениската е на Бос, извинете. Скъпото. Така че по-бърз човек от мен на света няма. Бабо! Отиваме да вечеряме с момичетата. Аутфита. Искам да ви кажа, че аз съм рекордьор. Прибрахме се в 8. Оправих се, проблякох се, дооправих си грима. Накичих с бижута и излязох в рамките на 15 минути. Как му болят краката от сега. Купих си новите. Между другото, това е ново. Обиците не са нови. Този пръстен е нов. Този пръстен е нов от H&M. Този топ е от Паус. Токчетата са нови Kitten Heels чехли. Много обичам чехли. Много яко стоят, между другото. И са от H&M. Чакам да ме вземат с таксито. Да, това е аутфита. Колата е от Зара. Това е. Ти нали каза, че се гледал в миналия влог? Той има Аз не съм гледал целия. Сега ще гледаш новия. Ще го гледам. Кажи здравейте влог. Здравейте влог. Така, айде. Приятели, докато Полето ме изправя, сме в салона и Крис, моя фризьор, най-добрия, поедисва Анито. Ани, кажи здравей на влога. Здравей, влог. Да, и по принцип имахме работа, но с Полето решихме да не стоим. Да не работим. И сега, съответно, Полето с пастелка на басейна. Полето краси басейна. И сега вместо да... Аз привличам клиент. И сега вместо да сме там, тук виж обаче нещо се случи, този кичур. Тя е много изгоряла. Жал.
И сега ще се постригвам. Затова ме изправя Поли. Да. Ще видим дължината дали ще е до тук. До тук. Влез в пинте. Пусана съм. Така. Ма не ми навежда главата напред. Черевна. Не дей да ревеш. Черевна. Вижте какво добре. Ма ти виж как стоиш е така. Само главата си мърдаш настрани, без да я правиш така. Добре, ето. Така. Дори имаше от Шрек, оня Русия. Сещате ли се? Сложи го тук. Приятели, не знам как да се чувствам. Мисля, че това беше недобро решение. Не ми харесва. Не се харесва майската коса вече. Преди по-добре ми стоеше. Не, правим лицето още по-голямо. Нямам търпение да порасне вече. Напишете в коментарите, моля ви, нещо за растеж. Сутринта валеше, вечерта 40 градуса сигурно. Направо. Опашлето ми, да ви кажа честно, не се харесвам, защото ми е изправена косата. Аз от доста време не съм била с права коса. Така права. Та да, викам на Полито да излезем тази вечер и не знам, да правим нещо, защото мъжа ми ходи да гледа мача. Някакви негови приятели. Тук аз няма да хода с него. Въпреки че той ми каза, ако искаш ела. И какво да гледам финала? Ами не е толкова зле. Причам на детенци. То, защото този боток се опънах и сега причам на дете. Та да, не ми се ходи да гледам мача и мисля, че ще стоя вкъщи с джината. Освен ако някъде не излезем с Полето. Здравей, миличко. Знаете ли как се отразяват тия лакомства с... Добре, спирам да пипам корема, спирам. Знаете ли как се отразяват тези лакомства с котешка трева? Джина, разкажи за твоето... Как? Ще да падне от гардероба, как? Ей, Джина! Искаш ли лакомство? Айде лакомство. Тя е като кучето. Арчето винаги като му каже ай лакомство и той идва. Джина, ай лакомство! Идва прасето. Ето ги. С котешка трева. Не знам, ама щеше да се прибие. Левче беше много така. Умряла. Дори сложи клипа ето тук. Джината как ще падне от гардероба. Айде, едно. Ето. Че си сладка. Айде, две. Айде, давай. Че си сладка. О, да, я ми оближи просто. Как мърка миличката ми тя. Вкусно ли ти? Харесва ли ти? Няма свърши вече. Харесва ли ти? Сега ще се напушиш, а? Сега пак ще си напушена. Смешна котка. Сега ще направя една безплатна реклама. Ако сте от град Свищов, знаете дините на Тошко. Огромни дини. И са винаги мега сладки. Това нещо всяко лято някой казва, купи си от дините на Тошко или Тошко има дини. Така че мама ни е купила. Не е да кажеш, това просто така си казват хората. Не е да кажеш, купил съм ти диня. А мама ми звъни и ми казва, купила съм ти от дините на Тошко. Та нека видим динята. По принцип, ако я срежеш до половина е така и тя се спука, значи е много сладка. Режем. Уху! Ами личи си, че са дините на Тошко. Имат съвсем специфичен вкус. Малко между пъпеш и диня и пъпеш, и диня с диня, и диня на динята. Друг не може да докара такъв вкус като дините на Тошко. Да ви кажа, свикнах с дължината. Малко все още ми е странно. С Борко разхождаме Арчи. Все още ми е странно. Ами Борко винаги ме е харесал с по-къса коса. А Борко, знаете ли какво ми вика? Леко си скъсила косата. Косата ми беше до тука. Съм махнала сигурно 10 см, 15. Ти съвсем леко си я скъсила. Май ти е трудно да си влогър. Да, аз не ви искам. Като пъниш и ръката, никой не ме чува. Не ме заболя дръси. Еми, то така става влогър. Сега ми е малко търсене, че трябва наново да расте. Не знам защо така се надъхах да я пострижа. Свикнах да се гледам на огледало, не съм свикнала да се гледам на камера, сега се едно отново са такова шокирах. Ако не сте сигурни дали си постригвате косите, не си ги постригвайте. Научете го от мен. Приятели, току-що се прибирам. Току-що свърши световното и Испания победиха. Yes, аз бях за тях. Много съм щастлива. Борко е много нещастен, защото Борко беше за Аржентина и е в ужасно настроение. Ужасно. Аз съм много щастлива. Танца на победата. Борко е бесен. Не мога да се стои около него. За 4 години Аржентина могат да бият, но без Меси. Бесен е. 1,15. Прави си чай, между другото. Това е страхотен завършък на неделята. Хайпвайте това видео, харесвайте, поделяйте, забравяйте. Аз вече съм фен номер 1 на футболните мачове. Забавлявах се супер много се надъхвах. Такъв експириенс през живота си не съм имал. Толкова много хора събрани на едно място, викат за един и същи отбор за Испания!
Всички, които са за Роналдо, викаха за Испания. Такъв е живота. Роналдо не стигна до финал и заминала пъпка. Борко ме е урочасал. Ей да, съжалявам за феновете на Аржентина. Не съжалявам. Това е всичко от седмичното видео. Чао, приятели! Благодаря ви, че гледахте това видео.